си апартамента за 15 000 лева, който струва поне 70. Държавна собственост? Да. Тук може да ти рекламите до председен. Добре, бе, това как ще се махна? Ние това се чува как. Не, това предполагам с някаква шпака, нещо се напръска, може и не може да махне. Аз съм сигурен, че пеше вода. Без голяма Просто трябва да се намокна. От утре по кристализони всички. Мога да ви дам на тия. Да. С привички се почвам. Абе, все пак се обадиха тия. Че за липна си дава материя, така че ми се оплака на следващия ден, че много... Но не, не ги да се летат. Много си герите, много си герите. Махато много ги летат. А само както видиш Пешо как се засила и към това е това това че... то се чува, то се Да, той е вратава. О, вика, извинявай. За късне си гемко си тръскани, за късне и го съм направил вместо толкова 15 евро. Види само на 3 месеца жена ми вика. И дига ръцете и вика луци ще за сигнал. Как то, че е шупляк? Да. А там нали се че много лошо на стома, но правиш нещо побеля. И Пешо ми се важда, че тай, о, де, сега да се спорти, няма да рика сега. Ама тя пак и другата седмица пак ще идвам. Те не нарасти сега. Един човек не знае, че гледам специално. Аз се срещам и не гледам. Ма кой хората са на работа, кой ще да... Защо е текстът, не го Ще да ви кажа. Някакви бъли, кой е? Днес идва и супер. Аз да Вчера трябваше да се набележи да А сота, кои са? те да верем. Паник бутона е тук, нали? Как се върна къде? И трябва да е тук. Само да не отиде. А пробвали ли си? Видвали ли си смисъл нещо? Ами миналата година го пробвахме. Не работеше за жалост. Го смениха. Дето те английски дет бяха се били. Че американци. Те бяха се насили. Аз се обаче това паник бутон нещо не го виждам. Значи трябва да ги попитаме ведрата дама и да ви Намери ли? Да. 3. Да. Това ще долу пашка. Добре, да, аз това питах, но ти отдолу от кухнята, не сте ли увели се долу? То има вентилация долу. А тя самата е много навътре, това се пъщи, че е много дълго. То може и да се отвори и вратата. Да, то това ще е време, спокойно може да се отвори. Всякога като се топли... Ама като стане 35 и отваряш и затваряш... Ще може да има врата, в смисъл където се... Това е знам как пуши, да стъпва там да пуши, няма където тук да минава. Така че това си там си е... Да, те са там заедно цяло. Да. Там трябва да се внимава като отворено отдолу, като се как се да е заключен. Да. Някой да не си напазарува. Аз си гледах много разен може да слушам отвъд. Че разен и много разен си няма да си жади подбрава, много разен на мъка. Да. Какво? Терариум. Да, терариум не може да го докажеш тук с крокодила.
Атракция, нали? Е там и той. Той ще оцелее. Как е по този цвет там и по това? И кажеш И ми за се деца и всички шашок интересни. Това ще стане по-добре. Много голям. Много ще интересен. Ти това ще ги... Те си ударят само. И да нямаш условно едно ребе. Той си има. Мати как се каже с крокодила? Е, как, мой? Как е спръте? Ама Мони си го е кръстил на него си. Естествено, как е? Оня да ми ти го просрат. В кое? Тях? Гледай, аз не го бях виждал, аз не знах, че има крокодил. Аз това не искам да се хапне никога. Аз хапо и ще А това след като помниш, го това ще го викам. Види се, верно, да, и тъй какво прави? Ми е така разхожда се и казва, верно много. Пием като куче. Аз сега е толкова не слушам. Те казаха, че не скутър ще живя. Ама няма за някакви сме говореше по там сигурно. Не, сигурно, но то получи. Само ще намок. И бях да 1 метър. А те го кой голям сте ги засли? Те и такъв скандал отнесах заради онзи човек, който седеше на този стол. Тук ни влече двамата с един градинар, бях го извикал човечето, той бездъги. Къде са ни старите горчета? Старите горчета обекнали, гнусни, гадни. И аз една седмица хора ще смена борчетата, никой никаква реакция. И най-накрая 1100 лева. И имаше реакция. Това няма да издържи половин година, вече 7 година. Една се шпали? Ами ще проверя. Значи те стои по това време горе-долу трябва да се съдят. Пролетта. Пролетта, да, според си мисли. Стрехи има пуснал си голям ръкова, ще издържат на пък за решение. Те ги дават такива години. Значи не, тия види са много по-къси, по-зрени. Какво правят като борче? Значи тези не са ги, зимата не са ги отупвали от снега и затова са толкова рошни. Ама ще извикаме горския дух и той ще си ги подреже. И ще станат перфектни. Да, тия да тресо. Еми той само ще каже другите неща. Той ще ти даде съвет. Горския дух е Много ти е хубаво, има да ви кажа съвсем. Има и кепа тук, такъв голям моят. Ами кравица ми, ходенето са ми открадени, не стои. Има ли хора с охраните тия неща? Чак нагоре. Чак нагоре. А фитнес има ли камери на там? Да. Не знам, по принцип лятото е хубаво, най-добре като цяло да не се прибира целият свят, да си има някой да си пази цяло. Това да се представя 20 марта, всяка вече се прибира с 100, примерно нещо, което е доста дело. Ето, нека не сме го преди 4 години, 5 или повече, примерно. Примерно, повече. Ама няма да се отбираш, верно ли? Не, няма проблем с това. Само може да обърнеш тези опити. Да вали на платна. Защото е платна. Аз това ми се първоначално. Гледам си тия ми такива да се глъпи за това. Влекат се, а това ще изчезва тези система. Да, но първо трябва да се види. Това сигурно.
Просто е много тия се чука, не че това, но аз съм някаква ще какво за пеница. Ай не стига, че взема по-тъмни, не колко са там. 60 сол трябва. Колоки не знам колко ще отдаш, защото те колко трябва да изпереш през ден. Да, и отново деца, преправи неделя. Мисля, заради това оставям това. А има и предвид, като завали, ще стане много весело. Просто по най-бързия начин трябва да ги съберете. Да. Ама те тия сенки не са за дъжд, нали? Не са за силен дъжд. Автоматично ли? Да, манивела. Другия вариант е най-добре е с параструйка. Ще вземем на основа и усилям този препарат за двигатели. Направо мога да спазим филчите, да ги разначваме за увеличим колите. Филчите трябва нещо по-строго. За кое? Ще го разтворим. Не, тук. Спит. Да пиш. Първо трябва да имаш огромен съд, който да ти спиш тези неща, да се напише. Трябва някакво време да се Ама пари, които са, няма да Срещу си колко